Хедуик. And look at that one though. И си врътна главата. Ето. Като някаква машина е. Well. Виждаш ли го долу бялото? Oh yeah. Това е полярна сова. Oh, cool. Гледал ли си филма за Хари Потър? No. Хари Потър има сова. И е такава. And what about that chicken over there? Айде вратни си главата, моля ти се. Назад ли? Да. Ето. Хайде, тръгваме ли? Гледай като часовник. Цънк, цънк. Like tunk, tunk, Тън. Like- Цънк. tunk, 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 Точно така, tunk, да. tunk, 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 tunk. Whoa! That's a clock! Голям ястреб. Oh, that looks sick. Оли, после можеш да включиш YouTube и да видиш как се рисува слон и да ме нарисуваш един слон. Искаш ли? Okay. Супер. Bye, И guys. Леля ще Bye, го- bye. И Леля ще си го закачи някъде. Okay. Bye, guys. Bye, guys.